Колко време трябва да отделят на ден в пандемията децата, които искат да се занимават с музика, повече или по-малко от обичайното? Ами, много зависи на каква възраст са и съответно какви са им целите. Аз, понеже преподавам пеене, мога да коментирам за пеещите деца. Ако са деца, които традиционно се явяват на различни конкурси или, примерно, имат ангажименти като запис на нова песен, съставяне на нова песен с някакъв композитор да се работи по нея. В този случай гласовете трябва да са с някаква кондиция, трябва да са във форма. И затова е хубаво да се правят упражнения всеки ден и да се пее всеки ден. Като разпяване, може би между 15 и 30 минути дневно. И съответно песните да се репетират според това кой какво има да пее. Много от уроците по музика и по пеене обаче са преустановени, докато текат мерките срещу коронавируса. Как да се справят децата без достъп до музикален и вокален педагог? Как да поддържат форма и да прогресират? Аз специално от вече над 10 години преподавам онлайн. Както знаеш ти, преди живеехме в Шотландия, тогава работих с учениците ми от България онлайн. Сега пък работя с учениците ми в чужбина и в други градове по този начин. И в някаква степен бих могла да кажа, че тази сфера, в която съм аз, всъщност ситуацията с коронавируса промени начина, по който хората възприемаха онлайн обучението. Не говоря за дистанционното обучение в училище, което все още, как да кажа, има своя прощепълник в момента, защото има много неуредени неща. Говоря за индивидуалните уроци по музика, по езици, каквото се сетиш, които чудесно могат да се провеждат и онлайн. И дори в някои случаи имаме доста по-добри резултати, защото, примерно, аз използвам много често Skype, като в Skype има една много хубава функция, с която може да се записва или целият урок, или част от него. Т.е. примерно, ако аз искам да покажа нещо на ученика, но той в рамките на часа не може да го запомни, не може да го разбере добре, аз мога да го запиша и ученика може да си го пусне всеки път, когато пожелае. В чата си остава това видео. Или, примерно, мога да запиша упражнение, което той може да си упражнява и може да използва за своята вокална загрявка. Така че познавам и страшно много други колеги в България, които работят онлайн, а също така има и международни онлайн уроки. Курсове също така по музика. В един от твоите лайфове с зрители казваш, че е добре да се използва вокален дневник. Каква е ролята му и по какво се различава от училищния дневник и от другия интимен дневник, пък който всички са ползвали в началните си години като тинейджери и деца? Всъщност вокалният дневник е много по-близък до този интимен дневник, за който става въпрос, до толкова, доколкото в него човек си отбелязва различни вокални събития. Примерно, днес ставам и гласът ми е хрипав и си отбелязвам, за да мога евентуално, ако нещо се случи, примерно две седмици, аз не мога да се отърва от този хрип, аз следва да потърся все пак медицинска помощ, следва да отида на преглед. И би било хубаво, ако мога да дам някаква обратна връзка на лекаря, от кога ми се случва това, какво точно се случва, колко вода съм пила, била ли съм болна преди това, изпитвала ли съм някакви алергични реакции, дали съм пушач, дали съм била някъде на запушено място. Съответно, друго нещо, което може да се записва и трябва да се записва, особено сред младите вокалисти, е всеки ден по какво се работи. Да се поставят едни цели, защото от една страна така е много по-лесно човек да бъде мотивиран в дългосрочен план, защото знаем, че когато започнем да учим нещо ново, в началото ние дръпваме напред, след което следва едно плато, в което най-често хората се отказват, защото почват да осъзнават малко по малко колко малко знаят и колко още много има да се учи в съответната сфера. Вокалният дневник помага да се следят емоциите и вокалното състояние, т.е. състоянието на гласа. Същевременно обаче може да се използва и като училищния дневник, защото човек може да си отбелязва всеки ден колко минути е правил упражнения, като вокална загрявка, колко минути технически упражнения, по кои песни е работил и примерно може да се използва и в рамките на учебния час. Като ученика си води бележки. Примерно, сменили сме тоналността на някоя песен, сменено е темпото, в друг стил ще я правим или самата структура ще бъде променена, да кажем. Ще започнем с припева вместо с първия куплет. Как пазиш и интереса на публиката и на децата, когато работиш онлайн с тях? Нещо, което ще бъде много полезно пък на педагозите, които работят вече извън училище онлайн с децата. Старая се да предлагам най-важното.
правя едно, един бит преразказ на това, което обикновено бихме си казали в един нормален час. Присъствен час. Много често присъствения час се почва, ми бях при баба ми, там стана дено и какво си, о, какъв хубав маникюр имаш, някакви такива допълнителни неща. И още заето една четвърт от часа е заминало с това да си обясним как се чувстваме на момента, особено ако работим с момиченце или с млада дама. Докато когато сме онлайн, някакси децата успяват да се фокусират повече. Сега при мен това е, че аз в повечето случаи работя индивидуално. Винаги когато се работи индивидуално, аз мисля, че всеки един възрастен човек би трябвало да е в състояние да задържи вниманието и да насочва един по-млад човек какво трябва да се направи, каква е последователността, но винаги е хубаво в началото на часа да се каже какво ще правим днес, за да може детето или ученика възрастния да си напостави една представа в главата. Първо, примерно, ще се разпеем, след това ще изпеем солфежни упражнения, след това репертуара и накрая може да ми покажеш какво си получила за рождения си ден. А доколко са важни упражненията по солфеж? Защо е за предпочитане да им отделяме време? Не може ли да се свири и пее без солфеж? Може, разбира се, зависи какви са ни целите. За децата, които са насочени към по-сериозни изяви, по-редовно участват на различни концерти или конкурси и така нататък, особено тези, които са започнали по някакъв начин самоуки и след това са стигнали до вокален педагог. Това не е само за децата, между другото и за възрастните. Забелязва се една тенденция, опит да се избута гръдното звучение нагоре, при което се получава едно викане и всъщност това води до по-ниско звучение, това, което наричаме фалшиво. И заради това е хубаво човек да си прави солфежни упражнения, да си тренира слуха, но също и за да може, ако има творчески наклонности към музиката, да може като му хрумне някоя мелодия, да може да се запише все пак и да я сподели с други музиканти. Човек, според мен, е по-добре да бъде грамотен, отколкото неграмотен.